При нас днес пристигна една страхотна кола на атрактивна цена, а именно Lexus NX 350H. Автомобилът е произведен октомври 2025 година. Хибрид с мощност на двигателя 243 конски сили. Lexusът не е просто SUV. Това е съвършенство във всяка линия и всяка функция. Автомобилът има луксозна кожа, панорамен покрив, паметни седалки, head-up дисплей, мултимедийна система с Apple CarPlay и Android Auto, 360 градусова камера, сензори за паркиране, асистенти за безопасност и движение в градски условия, климатроник, hands-free, достъп, навигация и модерни асистенти за шофиране. Само при нас предлагаме 10% авансово плащане, транспорт до цялата страна, съдействие при регистрация, каско, гражданска отговорност и транзитни номера, гаранция от нас за автомобилите, като срокът на докарване е 10 работни дни. Автомобилите, предлагани от нас, са предварително проверени само от официални представителства и доверени партньори.